обичате мистериите и не ви е страх от високото, запланувайте си една разходка в околностите на Никопол. Само на 5 км източно от града се намира скалната църква Свети Стефан. Църквата е изсечена във варовиковите скали на самия бряг на Дунава. Лесно достъпна е, но като всяко добре пазено съкровище се разкрива само пред онези, които наистина искат да я намерят. Историческите сведения за тази църква са доста оскъдни. Била е действаща още през 10-11 век, вероятно част от манастирски комплекс, и стените й изобилстват от стари надписи и рисунки. Днес тя предлага едно малко приключение на всички, които имат желание да я посетят. Ако не ви е страх от високото, съветваме ви да се изкатерите до горните 2 скални нива. Бъдете внимателни обаче, пътеката е стръмна и не е обезопасена, но пък гледката си заслужава. Мястото е подходящо както за риболов, така и за лов на природни съкровища. Тъй, че ако сте запалени нещотърсачи като нас, един ден този бряг ще ви дойде добре.